Здравейте, аз съм Kenobi 00 и тук сме с мой приятел, който не знам как да го наричам, като снимам. Кажи как да те наричам. Гого 001. Окей, Гого 001. И да ви кажа, че обявявам два конкурса в едно, но не ви искам такова два отделни уралда за двата конкурса, ами така, в един уралд. Така, да ви кажа, едното е най-добър хотел, а другото е хубава старинна къщичка с неща отвътре, такава като по времето на... Кажи на кой? Като по времето на кой? Ханкобра. Много далеч отиде. Като някъде по времето на... не знам. Добре. Старинна къщичка. Това е. Много мило. По времето на който искате. Да. И хотел и който... ако имате VBOX, аз ще го кача в VBOX и ако искате, напишете налично линка към мапа, за да ви кажа дали печелите. Наградите са клип с мене, да направим сървър и такова, как се казва. Ако искате да направим сървър, по желание клип с мене, по желание сървър и какво друго. И какво да направим наш Adventure Map, например. Ето Adventure Map и така. И който спечели, в старинната къща и в хотела ще има различни хора все пак. И тези, които са на първо и второ място, печелят. Дано ви е харесал този клип. И само това ще да ви кажа в този клип. Ето как изглежда моят скин. Kenobi 00. Се тая. И това исках да ви кажа. И чао. Гол, кажи чао. Довиждане. Чао. И аз сега... пардон, нещо забравих, цъкнах грешен бутон и вече довиждане. Гого. Довиждане. Вече довиждане. Чао.